Здравейте! Намираме се в село Малево, малко китно селце в Родопите. И така, тук в района има много параклиси и една типавица, която не работи вече. Този параклис не впечатли и му обърнахме особено внимание и ще постоим доста. Чист, приятен, уреден. Ето вижте само. Който иска, може да има вода, да полей дръвчета. Но след дъжда няма смисъл. Развеждам сега. Нека първо да ви покажа панорамата. Тук е площадка, невероятна, с уредени пейки, чисто. Ето го и селото. Горе-долу това е селото. Сега ще дигна дрона да го огледам хубаво и ще направя и снимки и видеа. Но на живо се е друго. Така. Самия параклис е Свети Дух. Отворен е, чист. Който иска да чете, да си го спре. Влизаме вътре. Чист, уреден, подреден, всичко има. Изографи съм. Сравнително нов. Тук са оставени имената на зоографите. Браво, уникален. Сега ще заведа и навънка. Ето вижте нагоре, освен този страхотен кръст, който се забелязва от много далече. Тук има паметна плоча, вероятно на дарители. Чешмичка има, красива, страхотна. Ето тук хората са направили камбанария с помещение, масички, столчета, само да имаме ръклии. Ето сега вижте панорамата от тук какво е. Гледайте красота. Браво, има българи много трудолюбиви и вярващи. За сега това е.